Леле, леле, живо здраво, Мария и Стоян вдигат чаши. Поздрав за най-добрия баджанак, Павлю, за най-добрата сестра Янка и цялото семейство, за Геге, Боже, Атанас, за снахата Гила, за баба от сърце и за дядо Янка. Слушайте всички, законът идва. Който ни завижда, хич да не вижда, нашата фамилия напред отива. Павлю Баджанак е вълк единак, името му тежи като закон пак. Павлю е патронът, Павлю е законът, Мария и Стоян за него вдигат трона. Където и да мине, чест му правят всички, душманите гледат с затворени очички. Янка е сестрата, златна на земята, най-добрата, най-вярната гордост на къщата. Тя държи семейството, тя е светлина, за нея се пее днес в цялата страна. Янка е царица, Янка е звездата, най-добрата сестра, радост на душата. Мария и Стоян поздравяват от сърце, цялата фамилия да играе на ръце. Момчета милиард, тарикът и тежки с висок стандарт. Няма втора серия, те са номер едно, за тяхната сила се пие вино. Геге, Боже, Атанас, машини от стомана, втори като тях на света си няма. Където влязате, музиката свири, цялата компания днеска ще диве. Снахата ни Гила, хубава и мила, на това семейство тя е дала сила. Най-добрата снаха, перла в дома, да си жива, здрава, сладка като мед. Гила е прекрасна, Гила е напред, в живота нейн винаги има късмет. Поздрав от Мария, поздрав от Стоян, днеска за снахата вдигаме екран. Баба от сърцето благославя днес, за нейните години обич, слава, чест. А пък дядо Янка, стълбът на дома, пази си рода, пази си чест. За баба от сърцето, за дядо Янка пак, да сте живи и здрави, потоп сияни прак. Вашите години да тежат като закон, за баба и за дядо най-дълбок поклон. Мария и Стоян силна дума казаха, този тежък поздрав обич си доказах. За най-добрия баджанак и неговия род, днеска ще направим най-лудия купон. Павлю и Янка, двойка за милиони, вашето семейство не прекланя глави пред закони. Вие сте машини, вие сте върхът, пред вашите имена душманите мълчат. Яша, сиянно зорало, силен е родът, нашите хора винаги водят с път. Няма кой да спре Геге и Боже сега, Атанас е тука, вдигайте ръка. Геге, Боже, Атанас, силни и богати, на купона днеска те са най-крилати. Мария и Стоян за тях песен поръчват, душмарите от яд зъбите си скърцат. Гила пак блести, баба се усмихва, дядо Янка гледа и гласът не стихва. Тази кръв е силна, този род е велик, нека да запечатаме този весел миг. Гила, баба, дядо Янка, златните ни хора, за вашето здраве няма да има умора. Песента е за вас, текстът е закон, вие сте царете на нашия салон. Съвре душмани омладен, всичко изгаря, нашата фамилия врати не затваря. Павлю патрона пак напред върви, Янка до него вдигат 3 звезди. Павлю е патронът, Янка е законът, Мария и Стоян днес ви вдигат трона. Най-добрият баджанак, най-добрата сестра, вие сте гордостта на тази земя.